Ела тук, твоето симка. О, бегай. Бегай, бегай, бегай. А така, айде нашите, айде нашите, айде нашите, айде нашите. А така, няма да гайдеш нагоре. Фокусиране. Ето това е предмет, убихме един предмет. Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днес отново ще играем виртуална крайница или така наречената Call of Duty Cold War Prop Hunt. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. А за хората, които не знаят каква е тази игра, останете накрая, за да разберете. Та накратко, играта е мултиплеер, играем на PlayStation 5. Имаме 3 рунда по 4 минути, един път ние сме предмет и се крием от хората. Имаме право на 3 смени, т.е. примерно ако сме стол, натискаме копчето за смяна и ставаме примерно легло. Но всичкото това е на случайен принцип, аз не знам какъв пример ще ми се падне. Имаме по една зашеметяваща граната на предмет и имаме право да оставяме по 3 клонинга. И след това, когато свършат тези 4 минути, след това ние сме човек и не търсим предмети и на всеки 30 секунди има по едно посвирване. Добре, скъпи приятели, играта този път е добра с мен и отново ми се падна любимия мап Raid. Просто по-готин мап, това няма, да видим само какво ще бъде. О, супер, първо сме предмети и знам точно къде да скрием този предмет, само че трябва да дойдем ето ако ни стигне времето в тази къща. Ей, тук да се преместим, това е пейка, както виждате. Така, няма да оставяме клонинг нищо, просто. Ето така ще... Я чакай само. Оп. Ето така ще застанем тук горе и ще се надяваме никой да не ни намери. Та, играчите сега започват да ни търсят. И първото посвирване след 25 секунди. Имаме една зашеметяваща граната. 20 секунди до първото посвирване. Виждате за сега... Не гледай нагоре. За сега не ни виждат тук. Добре. 10 секунди до първото посвиране. Бегай от тук, не ни гледай. А, така, добре ни подминават. Дали ще оцеля целия рунд тук, защото вижте колко перфектно изглежда просто и незабележимо. Както казах, имаме право на още 2 смени. Ето го и посвирването. Добре, тък му щях да кажа, за сега никой от нашите не умрял, но сега умря един от нашите. Още един от нашите умря, когато изпише това лей и лоу, това означава, че някой от нашите умрял, само Барса. О, количка. 10 секунди до следващото посвиране. Мисля след малко да се раздвижа, понеже на мен... не ми е много интересно да стоя на едно място. Но мисля, когато някой мина тук, да му хвърля една зашеметяваща граната. Още един от нашите умря. Останахме 3 живи само. Още един от нашите умря. 2 живи. Аз и още един човек останахме живи. 20 секунди до следващото посвиране. Добре, почвам да се помпвам. Няма да си хъбя гранатата. Казах, че ще хвърля една граната, ако някой мине, но няма да си хъбя гранатата, защото може да остана един единствен жив за рунда. 4 секунди до следващото посвиране. Между другото, когато свърши този рунд, ние ще бъдем човек и ние ще търсим предмети. Ето го посвирането. Доста силно се чува тук, когато посвирнем, понеже има и ехо. Виждате, там има вход, тук има изход, или обратно, тук е вход, там изход. О, не. Не гледай нагоре. А, така, няма да гайдаш нагоре. Искам да убият и другия колега, за да може да остана само аз жив. Добре, добре, добре. 5 секунди до следващото посвирен. Дигнахме левел, 88 левел, останахме супер. О, не, точно сега свирнах. Най-неподходящия момент. Дали ако оцеля до края на рунда, което е малко вероятно, защото ми... Ето край, останахме само ние живи. Само ние сме живи. 10 секунди до следващото посвирване. Да видим дали ще може да оцелим минута и 15 секунди. Минута и 15 секунди за тази игра са много, повярвайте ми. Просто...
не го виждам то там къде стреля. О, бегай! Бегай! А, така, смяна. Бегай. Бегай. Добре, 20 секунди трябва да оцеля. Моля те искам да оцеля. Не искам да умра последните секунди. Не. Силно свирнах. 3, 2, 1. Атака! Айде нашите! Не мога да викам и да се радвам, защото в момента е... 1 и 12 часа през нощта и не мога да викам, защото ще събудя комшиите. Оле, това е най-сладката победа, която някога съм преживявал. Най-сладката ми победа. Добре, ето сега виждате, ние ще търсим предмети и сега ние ще трябва да убиваме предмети. На първо място сме по точки! Уау, BMW 46. Аз съм на първо място. Значи направо ги разбивам на тоя мап. Тоя мап ми е любимия, както казах, съм супер хайпнат. Айде, сега е време да убием поне един предмет. Ки чисто. Ага. Ела, твоята семка! Ей, че нямам граната! Аре, бе, брат! Брат! Ела тука, твоята семка! Нямам патрони, майка ти ще има! Ааа, как... Еми те, един път печелиш, един път губиш. Ей го е. Добре, сега пак ние сме предмет. Надявам се и толкова да оцелеем. Айде да им кой ще не се падне. О, добре, пак тази пейка. Пак ще отием там на същото място или... Я съм да пробвам... Не мога толкова високо да скокна. Или ей, тук някъде, ако успея да се... Я чакай малко. Аре, бе. А, що не мога скоча, бе? Как застана? Аре, бе, брат. Не, трябва да отида на другото място. Някак си. Трябва да стигна до там. Малко направо ни изтръпна сърцето. Та, ето сега, скъпи приятели, ние ще търсим предмети и за това ние ще бъдем човек този рунд. Тука никой няма. Не. 20 секунди до следващото посирване. Ето това е предмет, убихме един предмет, супер. First boot, т.е. ние направихме първото убийство. Така, тук е чисто. Ето второ убийство. Супер, за сега се справяме много добре. Това беше днешния епизод, скъпи приятели. Надявам се играта да ви е харесала. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново.
и нека да започнем повече българи да играем тази игра, защото изобщо не е известна в България. Искам да станем едно голямо българско общество, включително и Миньончо е в това общество, той също играе Call of Duty, Cold War, Prop Hunt или както аз го наричам, виртуална криеница. Бъдете живи и здрави!